Здравейте! Обичам да представям хубави продукти, които са без аналог, с добро действие и които, така да се каже, хората ги харесват и лесно се предлагат, лесно се говори за тях. Става въпрос за ето този продукт от нашите приятели от Хлапето. Tribulus terrestis на инстантен чай. Изключително и само от българска билка. До тук вече трябва така да прехвърля разговор в посока защо българската билка е много по-различна от всички останали. Масово трибулуса, който се произвежда и продава в момента, е от индийски, китайски и всякакви други суровини, но билката, която расте в България, е коренно различна, с различно съдържание на сапонини. Значи повечето фирми обявяват на етикета, че съдържа сапонини 40, 60, 90%. Да, обаче истината е, че в трибестана, в трибулуса има 4 вида сапонини. И всеки един от тези сапонини има различно действие. А българският Tribulus terrestis, който се бере по нашите земи, който благодарение на климатичните условия тук има тези качества, така е при абсолютно всичките билки. Може да го обобщим, както кафето има сортове, които са най-добри в Южна Америка, както примерно какаото, както примерно виното в Италия, в Испания. Всяка климатична област има специфика, която дава възможност на едни неща да са по-добри, други да не са. Българският Tribulus terrestis е коренно различен от всички останали. Първи в България българската фармацевтична компания Софарма регистрира този продукт като лекарство, прави клинични изследвания. Не просто за някакви изследвания, прави клинични изследвания и го документира фармацевтично. И на първите български опаковки, за разлика от тия, които са сега, на етикета е написано какви сапонини съдържа, колко процента стандартизирани в фармацевтична чистота. Докато сега самята ни сапонини 40% общи сапонини, но както казах, трибестана съдържа 4 вида сапонини. Най-важният, най-отговорният, който се съдържа изключително и най-много в българския трибулус е между 40 и 60% зависимост от реколтата, годината. Както знаете и при гроздито е така, една година е с по-голямо съдържание, друга година по-малко съдържание на захар, така е, че всяка реколта става различна, така и при трибулуса. Различните реколти имат различно съдържание, също и зависи на какъв климат са расли в Южна България, тракийската низина, така. Има изследвания, че са с най-високо съдържание на сапонини от 40-60% протодиосцин, сапонин, който стимулира фоликостимулиращия хормон андрогенатоз, което може да повлияе на тестостерона, разбира се, при нужда. Тя стимулира тая ос, ако имаме някакви нарушения или пък нужда. В момента ние имаме високи физически натоварвания и това предразполага организма да повиши тестостерона си. Да, ние създаваме условия и му помагаме и това се случва както при българските щангисти. Ако питате някой щангист от това време, златните години на Абаджиев, дали работи трибулуса или не работи, няма да има никакво съмнение в този въпрос. Те ще ви кажат какво се случва, как протича една тренировка, когато са на трибулус и когато не са. Има направени много изследвания. Много от изследванията категорично доказват, че има подобрение на еректралната функция, но няма повишение на тестостерона. Това знаете ли защо е? Защото има, както казах, в трибулуса още 3 вида сапонини. Сапонините, които са от протограцилин, това са сапонини, които стимулират еректралната функция. Те не повишават тестостерона, но повишават еректралната функция на организма и по този начин, да, може да имаме повишено дори и либидо, но да нямаме повишен тестостерон. Така че това се дължи не защото дали работи или не работи трибулуса, а защото има различни съставки в него, които могат в различното съотношение могат да работят по различен начин. Да, китайските, индийските имат съставките, които подобряват еректралната функция, но точно този тип протодиосцин, сапонините от типа протодиосцин, при тях отсъстват и са намалени. Така че трибулуса, който предлагам на нашите приятели, с удоволствие и никакво притеснение, защото е български, с българска суровина, направен по технология, която е патентована от тях и спокойно можем да им се доверим. Благодаря ви за вниманието, надявам се, ще останете доволни от този продукт.